Яко! Ето го работничето. Има! Ето го работничето. Еско, брат! Давай водичката. Бодра крачка. Ай! Види ми се, че има желание за работа тука. Желание за работа има. Честито, честито. Виж как хубаво се стъкмил момчето. Къде ма? Чипо е. А? Чипо е. Яко! Давай, ще фънка ми кафето. Не си глътнал бастуна, май. Браво, Итка, работник. Няма нищо, то ще се стопли сега. Айде си китката, бе. Ти си сняла вазичка на бюрцето. На бюрото. За спомен. Те няма обекти, докато вземеш пенсия. Ей, танка си папараки. Браво, цари папараки. Браво, работа. Биди, виж, по момчура. Ти не намисли ни от кога циклим тук. Аз като дълго бях тук вече. Браво, Като гледам не е безпет. Еми, не. Колко е безпет. Аз мислех, че той ще срам няма. Браво си, Кьо. Какво съм от теб? За какво като съм от теб? Гадно ли те сега, човек? Те като го гледаш, гадно ли ма? Баят. И какво трябва да се случи? Ема да, тук ще е пенсия, не знаеш. Гидко прозорец. В просъница си мисля. Последница мислех, кога ли беше и добре, че Квинчево се буди. Ставам за всяки Сега чипови ще да намерим тениска, стара в кариера. Година се пенсионира. Единствената обнадеждая, в която ти не е скажа. Работното място. Айде полека с бодра крачка, ако искам си. Айде, Милко, ще го повеждаш. Къде ми са детските книжки? Да не се строя кожера, ама да циклиш там. Работа на сам. Сега ти се види кожи, ама като налегне работа. Айде, всяка да стъпиш, ще пътни времето го гледа. Като фикванда, Като там фарсия ще досем направо. Баш всички ли по сега ще ядеш. Не дей се за кама. Знаеш, че винаги има. Ето жи. Браво, Пепче. Его туди е задал долу. Дело. Папарак. Има Ще се го снимаш. Браво, цари папарак. Мира, стъпанечко. Верно тело. Ейта, че злосно. Кажи, че има желание за дал. Старшия ще въвежда. Ето всяка работа добре дошла. Края на седмицата, бая работа. При всяка работа посрещането. Старшия... Кестърче отдолу, ли? Не. Има всичко долу. Само нам мога да души на Ай, работничета, чао. Къде бе? Айде бе, до втората ги тукове. Да, бе. Но той Милко ма седил за повърта. Но през това е своя да не е отключено. Отключил. Отключил. Сега като излязат и вече се направя да Браво, Шичка. викаш Милев, викаш колега. Да, верно. Или началник, защото е по-старши. Мога му викаш колега. Там, че потом 30 минути. Се направи. Пъкснал дете и така е в общината. Да. Иха, хубаво място за работа до пенсия. Само от добачка. Само да се добачка. Това е дахна сега. Тя видиш. Тя видиш. Спасено. Работници. Браво, работниче. И така, аз се обърня да видя тук на фона на общината Ранди. Така, супер си. Супер! Работа. Лека работа! До живот! Яко! Еска.